Добър ден на всички и от мен искам да ви честитя празника на пчеларите, Свети Харалампи. Бъдете здрави, бъдете успешни. И когато говорим за здраве, именно темата, която днес ще ви представя, е как да засилим имунитета при пчелите. Разбира се, това е свързано с тяхното здраве. Пчелите имат различни защитни механизми. От една страна, това са физическите бариери, а именно кутикулата, червата, трахеята. Когато обаче тези тъкани и органи бъдат преодоляни, тогава обаче настъпва и болестен процес. Когато има наранявания, организма реагира с специфични пептиди, които отделя. И тъй като темата е имунитет, необходимо е да се знае, че имунитетът при пчелите е клетъчен и хуморален. Това е и при останалите насекоми. Хемолимфата или кръвта на пчелите участва в транспорта на хранителни вещества, на отпадни продукти и на сигнални молекули. Масното тяло, това е дорзалното масно тяло и хемоцитите, това са основен източник за производство и секреция на антимикробни пептиди. Клетъчният имунитет се проявява чрез различни форми. От една страна би могло да бъде фагоцитоза, друга нодулация, трето капсулиране. И трите форми на клетъчен имунитет се осъществяват чрез хемоцитите, а това са кръвните клетки в хемолимфата на пчелата. И така, ето ви, колеги, хемоцити в хемолимфата, това са кръвните клетки, които са непрекъснато в движение. Когато се проявява процеса на фагоцитоза, тези кръвни клетки поемат различни патогени. И когато те са малки, по този начин се осъществява фагоцитозата. Когато патогена е по-голям, тогава се образуват едни агрегатни състояния около клетката, около патогена. По този начин се осъществява нодулацията. А капсулирането се осъществява при по-едри патогени. Това означава натрупване на хемоцити около патогена. Казахме, че заедно с клетъчният отговор на организма се активира и хуморалния имунитет. Като специфични тъкани от тялото на пчелата, в случая дорзалното масно тяло, започва да продуцира молекули, които се освобождават в хемолимфата и атакуват бактериите, гъбичките. Ето ви, колеги, клетки на дорзално масно тяло. Хуморалният имунитет. Тук става въпрос за отделяне на антимикробни пептиди. А те въздействат на бактериите или на гъбичните мембрани, като по този начин разрушават клетъчната стена и предизвикват смърт на бактерията. Това е така наречения индивидуален имунитет. Ето ви, колеги, пример за антимикробни пептиди, които се движат в хемолимфата. Но тъй като имунитета е както индивидуален, така и социален, сега ще коментираме и социалния имунитет. Той се осъществява чрез няколко форми, като основните са алтруизъм, понятие, което е малко познато за вас, но вие всички сте го наблюдавали, полиандрия, самолечение, почиствателен инстинкт. Какво представлява алтруизмът? Всъщност, това е демонстриране на безкористност в полза на другите. Какво означава? Болните пчели работнички напускат кошера, за да запазят семейството. И това се наблюдава при вароатоза. Много често има напуснали кошера пчели
именно поради висока степен на опаразитеност. Наблюдава се и при нозематоза, и то при нозема церане. Наблюдава се дори и при американски гнилец. Така че това са форми на алтруизъм. Другата форма, полиандрия, също понятие, известно в научните среди, става въпрос за следното нещо, че женският индивид се опложда от много мъжки индивиди, като по този начин се повишава генетичното разнообразие. Полиандрията при пчелите майки е адаптация за борба с болестите в техните семейства. И по този начин се повишава устойчивостта на семействата към болести. Ето ви пример от научна публикация от Сиви 2007 година, когато експериментално майка е оплодена с сперматозоиди от 10 търтея и когато пчела майка е оплодена с сперматозоиди само от един търтей. И връзката с американския гнилец. Колеги, виждате, че инфектираните ларви в семейство, на което майката е оплодена с 10 търтея, са много по-малко на брой в сравнение с тези, при които майката е оплодена само с един търтей. Изследванията продължават и се вижда, че отново брой на ларвите с клиника на американски гнилец или интензитет на заболяването е много по-висок там, където майката е оплодена само с един търтей. Разбира се, това има отношение и към количеството на пилото, пчелите и теглото. Доказано е категорично, че пчелни семейства, майките на които са оплодени от 10 търтея, имат по-голямо количество пило, по-голямо количество пчели и повече маса в сравнение с майките, които са оплодени само от един търтей. Другата форма на социален имунитет, това е самолечението. Тук вече има също безспорни доказателства, че прополиса, консумирането на прополис редуцира или намалява нивата на доземните спори. Това са редица автори, които категорично доказват, че именно прополиса, събран от пчелите, е форма на самолечение или на социален имунитет. Следващата форма е почиствателен инстинкт. Има изключително важно значение, защото най-вече при вароатозата. Колкото пчелите са с по-добър почиствателен инстинкт, толкова по-ниска е степента на опаразитеност. Това се наблюдава и при американския гнилец в самото начало. Ларвите, т.е. биват изхвърлени, а отчасти и при европейския гнилец. Виждате, това е клиника на европейски гнилец. Категорично е, че почиствателният инстинкт има пряка връзка с аскосферозата или с веровитото пило. Това е самопочистване. Разбира се, има връзка и с вирусите. Виждате, това са признаци на мехурчев гнилец и тази кивийка, и в тази кивийка. Това е вече напреднал стадий. Пчелата, чистачка, се опитва да изчисти вече тази ларва, но по този начин и разнася инфекцията. Така че самопочистването е форма, която се наблюдава при пчелите. Но, кои са индикаторите за здраве при пчелите? Първо, негативно влияние оказват от една страна пчеларските практики, от друга страна биотичните фактори, а това са различните видове патогени, бактерии, вируси, гъбички и така нататък, както и условията на околната среда. А индикатори за здраве може да се приеме майката, на състояние на майката и нейното, т.е. наличие на майка и нейното състояние, наличието на продукти пчелни в кошера, присъствието на патогени, а така също и развитието на пчелното семейство в динамика. Когато има
негативно влияние. Виждате, колеги, че дори от април месец семейството не се развива през целия активен сезон и тогава смъртността при тях е висока. Има 27% преживяемост. Докато семейства, при които няма тези негативни фактори, имат 100% преживяемост. Това са изследвания на Require още от 2019 година. И когато говорим за имунитет, ето ви друго изследване от 2022 година, в което също е важно да се знае, че пестицидите, замърсената вода, заболяванията, въздействието на електромагнитното лъчение и така нататък въздействат на пчелите, а начина на противодействие е чрез развитие на имунитета при пчелите. Това ще рече наличие на мултифлора, т.е. наличие на полифлорни растения в района и, разбира се, добра храна, наличие и възможност за третиране, ако има, разбира се, регистрирани такива продукти. Това са допълващите фуражи, това са и нанотехнологии, пак чрез такива натурални продукти. Как въздействат всички тези фактори комплексно? Върху, в случая, говорим за синдрома на празния кошер от имунологична гледна точка. Колеги, когато има монофлорни растения, това ще рече само рапица или само слънчоглед, тогава пчелите имат по-ниска преживяемост, защото в тях има и пестициди. Това увеличава смъртността при пчелите. Те стават, разбира се, по-податливи на въздействието на вируси. Имунната система вече не е така активна, намалява своята активност, повишава се смъртността и по този начин всъщност така въздействат и генетично модифицираните растения. Тоест, това е връзката между имунитета и наличието на паша в района, както и пестицидите. Но, какви стратегии могат да се развият, за да се помогне и да се подобри устойчивостта на пчелите към заболявания? От една страна, прополиса, полена, това означава една адекватна микробиота, т.е. чревните микроорганизми. От друга страна, етеричните масла, гъбичните екстрактите от различни гъбички въздействат на активиране на имунитета. Аз тук съм добавил и растителните екстракти, защото ще говорим за тях. Както и пробиотиците. Всичките тези продукти по натурален начин повишават устойчивостта на пчелите към заболявания. Ето ви и друго изследване, също от 2019 година, в което категорично се доказва, че когато има разнообразие от флора, тогава има много повече ключови молекули, добро развитие на пилото, по-голямо количество пчели през пролета и, разбира се, пчелните семейства устояват през зимата. Когато обаче има монофлорни растения, през пролета много по-малко е количеството на пилото, по-слабо се развиват семействата и по-нисък имунитет имат. И когато говорим за имунитет, нека да коментираме и маркери за имунитета. Казахме, че дорзалното масно тяло е елемент от хуморалния имунитет на пчелата. Като това е основната тъкан, която участва в синтеза на имунопротеини. И всъщност е фактор за състоянието на имунната система на пчелите. Това е и централната тъкан, в която се съхраняват хранителните вещества, енергийните резерви, т.е. въглехидрати, липиди, протеини. В същото време, дорзалното масно тяло е и органа, който произвежда и съхранява протеинът виталогенин, а той се освобождава в хемолимфата и е биомаркер за хранене и здраве на пчелите. Много изследвания има в тази посока, но тук бих казал ви следното нещо, че българските продукти, Имуностарт Херб, Ноземат Херб
и Ноземат Херб Плюс категорично въздействат на развитието на дорзалното масно тяло, като степента на развитие от 2,8 до 14% за различните продукти. До тук бих искал да отбележа, че зависи и от времето, в което е провеждано изследването с различните продукти. Така че дорзалното масно тяло се повлиява и от продуктите Бактеромат Херб, Аскомат Херб и Вирусомат Херб, тъй като то продуцира антимикробни пептиди, които са срещу бактерии и гъбички. Тук имам предвид Бактеромат Херб и Аскомат Херб, както и антивирусни пептиди. В случая говорим за вируси и Вирусомат Херб. Маркер за имунитет при пчелите е и общия протеин. Като общия протеин и размерът на хипофарингеалните жлези са параметри за оценка физиологичното състояние на пчелите. Установена е положителна корелация между развитието на хипофарингеалните жлези и общия протеин в хемолимфата на новоизлюпените пчели. Вителогенинът е преобладаващия хемолимфен протеин и той представлява около 30 до 50% от съдържанието на общия протеин. Но общия протеин, антибактериалната активност и вителогенина са маркери за дълголетие при медоносните пчели. Как се повлиява общия протеин от билковите продукти Имуностарт, Ноземат и Имуностарт Херб? Количеството им в хемолимфата на пчели работнички, третирани 4-кратно през интервал от 7 дни, тук коментирам самостоятелно приложение на тези продукти, а не комбинирано, което го и препоръчвам. При Имуностарт количеството на общия протеин се увеличава с 47%, а при Ноземат Херб и Ноземат Херб Плюс с повече от 20%. Тоест, тези маркери за състояние на имунитета се повлияват благоприятно от продуктите, които се предлагат от Екстракт Фарма. Маркери за имунитет е и лизозима. Той е ензим, който се синтезира в дорзалното масно тяло и има антибактериална и противогъбична активност. Активността на лизозима е биомаркер за състояние на имунната система. Накрая са и авторите, които го доказват това нещо. Има обратна зависимост между активността на лизозима и хигиенното поведение на пчелите. Но, кое е също важно? Количеството на лизозима в хемолимфата на новоизлюпени опаразитени пчели работнички в семейство, което е с интенсив вазия 42%, говоря за вариотоза, намалява с 16%, а количеството на общия белтък с около 33%. Колеги, това са мои изследвания от дисертацията, която съм защитил през 1995 година. Тоест, преди 30 години са правени тези изследвания, които са актуални и сега. Как обаче лизозима се повлиява от въздействието на Имуностарт Херб и Ноземат Херб? Когато семействата са третирани 4-кратно през интервал от 7 дни, Имуностарт Херб, при него се увеличава активността на лизозима с над 200%. Също с над 200% се увеличава и след третиране с Ноземат Херб Плюс. Колеги, това го има. Шумкова и колектив. Можете да го намерите в YouTube, за да проследите цялата лекция. Маркери за общо физиологично състояние на пчелите. От една страна това е телесното тегло, което е показател за качеството на майката, на пчелната майка. Яйчниците представляват до 40% от телесната маса при оплодените пчелни майки. Теглото на майката има връзка с теглото на яйчниците, размера и броя на яйчните тръбички, диаметъра на семиприемното мехурче, броя на съхраняваните сперматозоиди и количеството на пилото. Теглото на майката има пряка връзка и с репродуктивността ѝ. Има положителна връзка, корелация между теглото на възрастните майки
броя на брачните полети за оплождане и цялостният успех от оплождането. Теглото на пчелата майка има положителна корелация с приемането и при предаването и в семейство, на което се подменя майката. А тук обаче ще коментирам и какво е влиянието на акара върху теглото на новоизлюпени пчели работнички. То намалява от 7,6 до 23% в сравнение с неопаразитените. Отново изследванията са правени преди много години. Собствени изследвания. Теглото на пчелни майки, неплодни и плодни, излюпени в семейства, третирани с имуностарт херб, 4-кратно, през интервал от 7 дни, се увеличава с повече от 10% и тези майки се приемат по-добре при предаването им в семейства, на които се подменят майките. Това е персонално съобщение през 2021 година от Калоян Кисов. Маркери за общо физиологично състояние и телесното тегло на пчелите работнички, не само на пчелата майка. Телесната маса е свързана с разстоянието или с ареала, на което пчелите работнички търсят храна. По-голямото тегло на тялото се свързва с по-голям ареал на търсене на храна и по-висок процент на оцеляване, по-висока плодовитост и успех в репродукцията. Става въпрос за пчелната майка. Има пряка връзка между теглото на пчелите работнички, дължината на коремчето и размера на дорзалното масно тяло. И това може да са маркери за здравето и храненето на медоносните пчели. Доказателство през 2023 година. Теглото на тялото има пряка връзка с развитието на гръдната мускулатура и хипофарингеалните жлези. Също това са мои собствени изследвания. Как въздейства обаче имуностарт херб на телесното тегло на пчелите работнички? При семейства, третирани с имуностарт херб, 4-кратно, през интервал от 7 дни, теглото на главите на пчелите работнички се увеличава с повече от 10%. Има пряка връзка между теглото на главите и степента на развитие на хипофарингеалните жлези. Така че това е въздействието на продукта имуностарт херб по отношение на телесното тегло. Но друг маркер за общо физиологично състояние, това е развитието на хипофарингеалните жлези. Пчелите кърмачки трябва да имат добре развити хипофарингеални жлези, което им позволява да произвеждат повече пчелно млечице, с което в достатъчно количество и качество, тъй като по този начин захранват и пчелната майка, захранват и ларвите. Размерът на хипофарингеалната жлеза отдавна се използва като надежден маркер за храненето на медоносната пчела. И повече пчелно млечице може да бъде произведено от по-добре развити хипофарингеални жлези, това разбира се е логично, отколкото от по-неразвити. Намаляването размера и функцията на жлезата, хипофарингеалната жлеза, може да доведе до намалена секреция на пчелно млечице. А това води до намаляване количеството на пилото, по-ранно трансформиране в извънгнездови пчели, съкратена продължителност на живот на пчелите работнички и намалена популация на пчелите. Добре хранените индивиди са по-продуктивни и устойчиви на вредители и болести. Тоест, колеги, много доказателства има в тази посока. Но вароа в резултат на опаразитяването предизвиква промени в клетките на хипофарингеалните жлези на новоизлюпените пчели работнички. Също собствени изследвания. Тоест, тук вече връзваме и негативното влияние на опаразитяването с вароа. Резултатите на ВАНЕТЕ през 2015 година подчертават ключовата роля на хипофарингеалните жлези и на мандибуларните жлези в имунитета и по-специално секрецията на антимикробни пептиди. Семейства, третирани с имуностарт херб, 4-кратно през 7 дни, при тях размера на жлезата се увеличава с повече от 35%, което е изключително много. А обема на гръдните слюнчени жлези се увеличава с повече от 100%. Така че това е благоприятното им въздействие.
Но друг показател за здравно състояние на пчелите, това е количеството на пчелите и количеството на пилото. Количеството на пилото, а това означава яйца, ларви, какавиди, и популацията на възрастните пчели са ключови индикатори за здравословното състояние на пчелите. Тук съм цитирал Европейската агенция по безопасност на храните от 2016, мисля, че не е необходимо други автори да цитирам като доказателство по този въпрос. Какво обаче се получава след третиране с имуностарт херб? Семейства, третирани с имуностарт херб 4-кратно, през интервал от 7 дни увеличават количеството на пилото с 33 до 55%. А количеството на пчелите работнички с повече от 20 до 30%. Така че благоприятното въздействие на билковия продукт имуностарт херб е изключително добро върху пчелите. Но в дисертация от миналата година Стефани Кнол от Италия коментира какво е бъдещето по отношение на здравословните проблеми на пчелите и цитирам дословно: трябва да се проведат експериментални изследвания, чрез които да се установи чувствителността на потенциални маркери за откриване на здравословни проблеми, а не за физиологични вариации. Тоест, вие сами видяхте, че това вече е направено. Твърде много маркери за здравословно състояние има, които са проведени в нашата страна. Когато говорим за вароатоза и влиянието върху имунната система на пчелите, мога да направя следното обобщение, че настъпват промени в редица биохимични показатели. Общия белтък в хемолимфата намалява, казах, с около 33%. Лизозима в хемолимфата намалява с 16%. Количеството на общите липиди в дорзалното масно тяло намалява с около 34%, а количеството на гликогена в мускулатурата намалява с около 50%. Тоест, вароа предизвиква значително отслабване на имунната система на пчелите. Колеги, това са резултати от моя защитена дисертация. И така, обаче има не само вароатоза, има и ноземи, нозематоза, и то нозема церане. Сега ще ви кажа какъв е механизма на действие на нозема церане. Те променят метаболизма на протеините, увреждат епителните клетки на червото, не може да се усвои цветния прашец и хранителните вещества и се предизвиква гладуване при пчелите. Пчелите пренасочват протеините към възстановяване на епителните клетки на червото, хипофарингеалните жлези закърняват и оттам вече идва и непълноценно хранене на майката и на пилото. Тоест, значително е въздействието на ноземите върху имунитета на пчелите. Ето ви друго изследване, в което в ранен стадий на неинфектирани, ранен и късен стадий при неинфектирани пчели, т.е. контролни, и при инфектирани пчели с нозема церане, се вижда, че количеството на спорите се увеличава в късния стадий много, смъртността се увеличава значително, имунитета се понижава, респирацията се увеличава, протеините се задържат на едно ниво, вместо да се увеличават, липидите значително намаляват, при глюкозата няма промени, както и при гликогена. Тоест, ноземите въздействат върху всички органи и системи на пчелата. Но другия вид патогени, това са вирусите. В тази публикация от миналата година, буквално от преди 2 месеца, на Дюранти колектив, е направена връзката между акара, между имунитета при пчелите, вирусите и микробиота, или това са чревните микроорганизми в червото на пчелата. Вижда се как акара като преносител на вирусите предизвиква промени както в колективния имунитет, така и в индивидуалния имунитет. Акара въздейства директно на храненето и на метаболизма, оттам натам и на микробиота. А всичко това съчетано, въздействайки на микробиота,
означава нарушение в имунитета на пчелата. Тоест, връзката се вижда в детайли. Възниква въпроса, с какво да активираме имунитета на пчелите? Колеги, ще се върнем пак на стресорите при пчелите, като патогени, пестициди и различни други замърсявания. За да им се въздейства, трябва да се повиши имунитета на пчелите. Пчелите трябва да бъдат здрави. Но как може да стане това? С една добра диета, добро хранене и с допълващи продукти, чрез наноматериали, етерични масла, тук вече е и ролята на растителните екстракти, които потискат определени заболявания. Така че това е начина. Ето ви, това са и тенденциите от 2022 година. А като доказателство, че тези продукти, натуралните, въздействат на нозематозата, ще ви дам и следния пример. Тези изследвания са, колеги, публикувани в списание Animals през 2022 година. Изключително съвременни. Че когато се въздейства с химически средства, давиокситетрациклин или фумагилин, настъпва нарушаване в чревния микробиом. По този начин се намалява и имунната функция и пчелите стават по-чувствителни към нозематоза. Когато обаче говорим за развитие на заболяването, ето ви ноземите, те предизвикват прорастване в червата, проблеми в чревната клетка. Оттам нататък намалява популацията, след като спорите се развият в епителните клетки на червото. Разбира се, донасят много по-малки количества нектар и прашец и икономическите загуби са значителни. Начинът за въздействие срещу ноземата е именно използване на натурални продукти. Тези натурални продукти могат да бъдат органични киселини, могат да бъдат полизахариди, могат да бъдат етерични масла, могат да бъдат микроорганизми. Тук влизат и растителните екстракти. И сега ще коментираме нещо, което много хора го знаем, но да ви се замисляме, че билките в България са една от най-ценните суровини, които България изнася. В България повече от 750 вида, или това са 20% от българската флора, са признати за лечебни растения. В България всяка година се събират и преработват по 15-17 хиляди тона лечебни растения и билки. Но около 90% от българските лечебни растения се изнасят. България е на първо място в Европа и на едно от първите места в света по количество изнесени билки. Колеги, ние имаме невероятно богатство. Още малко за билките. Основен доставчик сме на билки за целия свят. С територия по-малка от 10 пъти от тази на Индия и на Китай. Пропорционално на площта си, България ги изпреварва по количества годишен износ на билки. Тоест, ние изнасяме нашето злато. По-голяма част от българските билки се изнасят за Германия, за Италия, Франция, Съединените щати, но ако 1 тон билки в България е условно около 2100 лева, то 1 тон билки във Франция е 3 пъти и половина в повече. В Швейцария е 5 пъти и половина, а в Япония 15 пъти. Тоест, не само, че имаме ресурс, но го имаме и на добра цена. Именно поради наличието на билки, на един сигурен източник на активни субстанции, екип, ръководен от мене, съвместно с Екстракт Фарма, разработихме и вече 5 години, вече 6-та година, билковите продукти Вирусомат Херб, Имуностарт Херб, Ноземат Херб, Аскомат Херб, Ноземат Херб и Бактеромат Херб са на българския пазар. И до този момент аз нямам обаждане от пчелар, който да е казал: доктор Гечев, те не въздействат. Стига да се спазват схемите за третиране.
Какво е въздействието на продуктите, колеги, може да се убедите и то от самостоятелното прилагане в публикации за влиянието на имуностарт херб по отношение развитието на пчелните семейства, публикувано в списание на Българската академия на науките, в списание Акта ветеринария Белград през 1922 година. Общо, синтезирано, въздействието е, че количеството или силата на пчелите се увеличава с повече от 20 до 30%, т.е. има много млади пчели, които са готови вече за първата пролетна паша. Когато говорим за първа пролетна паша, имайте предвид, че резултатите, които ги коментирам и които до този момент представих, са на 60-я ден от началото на изследванията, т.е. 2 месеца след началото на третирането. Третирането е в продължение на 1 месец, 4-кратно казах, а изследванията са още 1 месец след това. Тоест, популацията пчели, която е приела тези билкови продукти, е захранила и отгледала популация пчели нова, върху която представих тези резултати. Изключително благоприятно е. Така, количеството на запечатаното пило, казах, се увеличава значително до 55%. Цветния прашец до 500%. Пчелния мед повече от 20%, но тук смея да твърда, че условията в пчелина в Смолян са не много благоприятни. Какво имам предвид? На 1100 метра е разположен този пчелин, а количеството на пашата е оскъдна. Има единствено билки и то през месец юли. Но именно при тези неблагоприятни условия са получени тези резултати. Теглото на главите пчели работнички се увеличава, следователно косвено, аз смея да твърда, че се увеличава и теглото на самите пчели. Няма как само главата да се увеличи с 10% или хипофарингеалната жлеза. Теглото на пчелните майки също се увеличава с повече от 10%. Хипофарингеалните жлези от 3-та степен при контролата са 4-та степен при имуностарт херб. Количеството на общия протеин с повече от 47%, а това е маркер за дълголетие. За продуктите Ноземат херб и Ноземат херб плюс също изключително много доказателства. И то в реномирани научни международни списания. Едното е Pathogens, другото е Diversity. И в двата резултатите са следните. Количеството на спорите намаляват с 60 до 68% при двата продукта. Силата на пчелите се увеличава с повече от 12%. Количеството на запечатаното пило с 20% се увеличава. Цветния прашец с повече от 270%. Дорзалното масно тяло с 4 до 14%. Количеството на общия протеин с повече от 20%. А лизозима с над 200%, което е и маркер за състояние на имунната система на пчелата. Една малка извадка съм направил от тази публикация, от една от публикациите, по отношение консумирана от пчелните семейства храна през зимата. Колеги, есента количеството на пчелния мед е бил средно по 7 кг на семейство при контролата и при групите Ноземат херб и третирана с Ноземат херб плюс. Медно-захарно тесто през зимния период е подавано по 3 кг. Какво се е установило през пролета? Семействата от контролната група са имали по-малко от половин килограм, докато семействата, третирани с Ноземат херб и Ноземат херб плюс, са имали по повече от 3 кг. Това ще рече или директно общо количество консумирана храна, повече от 9 кг и половина при контролата и около 7 кг при семейства, третирани с Ноземат херб и Ноземат херб плюс. Колеги, това говори много. А какво именно? Подобрява се чревния микробиом.
По този начин се усвояват по-добре хранителните вещества, активира се и имунитета на пчелата. Категорично доказателство. Това са 30% разлика в консумираните хранителни вещества, консумираната храна. Самите автори коментират, че двете билкови добавки оказват положително влияние върху зимуващите пчели, при което Ноземат Херб има по-изразен ефект. След прилагането на Ноземат Херб Плюс се наблюдава значително увеличение на съдържанието на общ протеин и на лизозим в хемолимфата на пчелите, което обуславя удължената продължителност на живот на зимните пчели. Вероятно, поради повишена активност на хуморалния имунен отговор и на повишената антиоксидантна способност за детоксикация. Колеги, тук само бих допълнил, че не става въпрос, че се предполага, а категорично преди 15 години е доказано, че има пряка връзка между продължителността на живот, устойчивостта към оксидативен стрес и количеството на вителогенин, който е носител на цинка в хемолимфата и защитава клетките от оксидативен стрес. Така че това е категоричното доказателство. Но нека да представим и резултати от Националната референтна лаборатория болести по пчелите. И тук ми е приятно да видя двама професори, които присъстват сред нас, и професор Гургова, професор Пламен Петров. Ще представя резултати, проведени през есента на 2019 година, като първоначално при семейства третирани с Ноземат Херб плюс и Имуностарт Херб има контрола. Какво се получава? При Ноземат Херб контролът в началото са били 4,2 милиона спори. В края на изследването не се установяват ноземни спори. При Ноземат Херб плюс от 1,1 милиона също не се установяват ноземни спори. При Имуностарт Херб от 1,1 милиона има половин милион ноземни спори. При контролата от 2,7 естествено са намалили на 2,2 милиона. Тоест, намаляването в контролната група е 19%, а при Имуностарта намалява с 55%. Същите тези семейства са третирани и през 2020 и отново са взети проби за изследване. Какво се наблюдава? При Ноземат Херб от 2,3 милиона не се установяват ноземни спори. При Ноземат Херб плюс от 2,8 се понижават на 200 хиляди. При Имуностарт Херб от 2,1 милиона не се установяват ноземни спори. Тоест вече тук ефикасността е 100%. При контролата количеството на ноземните спори от 5 милиона намалява на 3,4 милиона. Но когато говориме за спори, аз искам да обърна внимание на следното нещо. Не толкова е важно дали има 100, 200, 500 хиляди спори, а какво е общото физиологично състояние на пчелите. Какъв е имунитета? Защото могат да имат малко спори и да протичат тежък болестен процес, и обратното, с относително повече ноземни спори, заболяването да протече много по-леко, когато е активирана имунната система на пчелите. Обобщено, бих искал да ви кажа, че билковите продукти въздействат благоприятно на развитието на хипофарингеалната, слюнчената жлеза и дорзалното масно тяло. Увеличават синтеза на протеини, активира се имунитета, увеличава се устойчивостта към патогени, увеличава се популацията на пчелите и на пилото, удължава се продължителността на живот на пчелите. Възниква и въпроса, кога да активираме имунитета на пчелите? Колеги, бих ви казал следното. Пролетта, месец март-април, когато е началото на активния сезон. Есента, преди зазимяването им, подготовка за зазимяването, август-септември, при необходимост,
когато има висока смъртност есента и сега забелязвате, че имате семейства в недобро здравословно състояние. Преди и по време на третиране с пестициди, обръщам внимание на това, всички тези продукти в комбинация активират имунитета на пчелите. А това значи, че по този начин намаляват вредното въздействие на пестицидите. Преди транспортиране, защото това е стрес за тях. Необходимо е да се третира и при промяна в епизоотологичната, т.е. в здравната обстановка. Например, ако е констатирано заразно заболяване в съседен пчелин, тогава да. Както и с цел профилактика, където резултатите са изключително добри. Когато говорим за самостоятелно прилагане на продуктите, тук е произволен продукт, това е имуностарт, но всеки един от продуктите може самостоятелно да се прилага, тогава трябва да се прилагат по 4 пъти през интервал от 5 до 7 дни. Когато е комбинирано прилагане, т.е. има примерно нозематоза, препоръчвам с имуностарт заедно, тогава е по 4 пъти за двата продукта самостоятелно, през интервал от 3-4 дни. Когато става обаче въпрос за европейски гнилец, много изследвания има в нашата страна, че дори и с лека клиника се получава оздравителен ефект, не при тежко протичащо заболяване, тогава е необходимо по 6 пъти да се третира с двата продукта. При условие, че няма друга смесена инфекция. Когато обаче има и наличие на вируси, тогава вече комбинацията имуностарт херб, вирусомат херб и иноземат херб е отлична. Аз лично, моите пчелни семейства ги третирам по този начин. Трябва да ви кажа и колеги, които ги консултирам, при правилно водена борба с вариатозата няма зимна смъртност от години. Няма изчезнали пчели, няма синдром на празния кошер. Така че тогава вече, когато се ползват тези три продукта, дори и трикратно третиране е достатъчно. Начините на прилагане на продуктите. Чрез сироп в хранилката, чрез спрей, чрез накапване, с медно-захарна пита. Ето ви, колеги, това видео ми е представено от господин Бормависки. Той има над 1000 пчелни семейства. В рамките на деня 3 човека, чрез прилагане в хранилката, третират всички семейства. Би могло да бъде чрез спрей. Ето го по този начин. Когато обаче става въпрос за европейски гнилец, по-добре е да се третира по този начин пита по пита, чрез напръскване. Не е трудно, виждате, изваждате едната пита, третирате, но тук вече задължително трябва да има помощник, който да осъществява самото третиране. Това е начин на прилагане с спрей. Това е начин на прилагане чрез специални устройства, в случая пистолет за перорално приложение. Радвам се, че един от участниците в този екип е и тук сред нас, господин Владимиров. Така, последният начин на третиране, това е чрез медно-захарната пита. Би могло да се смеси, а би могло и да се накапи върху медно-захарното тесто. Колеги, това са телефоните на Екстракт Фарма. Имат щанд тук, има брошури, има и мои визитки там. Когато решите, можете да се отбиете. Това, което бих искал да ви кажа е следното, че бъдещето в превенцията на болестите по пчелите е прилагането на фитотерапия, на натурални продукти. Билковите продукти нямат алтернатива. Няма как по химичен начин да се създадат тези биологично активни вещества, които ги има в екстрактите. Защото те са както биологично активни вещества, така и техни метаболити. Изключително невъзможно за синтез по химичен начин. За да засилите имунитета при пчелите, използвайте билкови продукти само с научно доказани формули. Не някой, който ги предлага в гаража. Или за който няма нито една публикация, да не говорим в международно списание. Тези, които са доказани. Превенцията е най-доброто лечение. Много по-добър резултат се получава, когато ги използвате превентивно. Към билковите продукти няма и не се създава резистентност.
Билките са източник на нектар, на поливфлорен цветен прашец и така нататък. Но, какво ми прави впечатление, което само с едно изречение ще го коментирам? Водорасли. Те са заместители на естествения прашец, но когато са проведени изследвания за поносимост, за токсичност, както е проведено и с всички български билкови продукти, средната смъртност при ларвите се увеличава с повече от 31%. Тук се коментира създаване на генетично модифицирани водорасли, с които да може да се отделят определени молекули и да въздействат. Колеги, моето лично мнение е, няма по-добро от билковите продукти. Показах ви достатъчно много информация, доказателства. Използвайте ги, ще видите резултата. Не случайно и толкова години са на българския пазар. Завършвам с това, че имам и YouTube канал вече от 1 година и се радвам, че има и много последователи, много гледания. Той се казва Доктор Илиян Гечев, здрави пчели. Който желая може да го посети, би могъл да се абонира. Книга, която съм издал преди няколко години, 2016 година, има редица призове за специална литература, включително тук в Плевен, в Пловдив, в Добрич. Можете да намерите. И това са моите телефони за контакт, включително имейл. Който има желание, има необходимост, може да се свърже с мен. Благодаря ви за вниманието. Очаквам ваши въпроси. Имаме една приятна изненада от професионалната гимназия по ресторантьорство и търговия и обслужване. Учениците Габриела и Стефан с ръководител Татяна Михайлова ще ни почерпят с медна пита и сладки от мед. Много ви благодаря.